Дойде очаквания момент да отворим пратката ми от Тимур. Мечо се вижда! Така, първо ще започнем от, предполагам, кутията тук. Очима, Влади бе! Влади! Стига. Така, нека да отворим. Така. Уау! Там има ножица. Аз и без ножица мога да се справя. Вараме я. Кой да я? Ето в хапака. Какво има? Кажи ми. Много ми харесва. Само да мога да я сложа. Много е хубаво. Много е хубаво. Зависи до видим с нея. Кой ще ги слагам на пода, после ще ги вземем, нали? Да. Така. Следващото нещо е тишето. Никога не идва. И тук. Офисът му е другаде. Слушателите не знаят. Да, разбира се, само тук няма стикер. Значи шефът ви е от тъмните кръгове. Мирише на... Мирише на китайски ногти. Добре, забавлявайте се. Ако мога да я затворя. Да. И най-голямото нещо... Че голямо е, бе. Само да ни щупа очилата на дядо. Много е голяма. Хайде, бе. О, вау! Мечо. Мисля, че не е малка. Да, не е малка. Чакай, къде се отваря? От другата страна. Явно няма да съм целува. Чакай малко, стой. Почакай за минутка. Села? Стига да мириса. И тук има джубенци, който е мечо. Да. И това джобчи. Да, много е хубава раница. Ще можеш ли да я носиш на училище? Да, чакай само. Някакси трябва да се свържи ли да знам? Да. Ма как? Никой не знае. Майка ще го направи. Да, мама ще го направи. И тук има джобче. Ето. Има мечо. На снимката винаги изглежда по-светло. Много ми харесва. Много е хубаво. Раницата ли? Да. И кутията и всички останали неща. Пусни ме! Къде отидаш? Албер! Пусни ме! Пусни ме! Да, тук се затваря. Пусни ме! Много яка. Пусни ме! Чакай да приберем шишенците тук. Сала! Сала! Салам. Ето. И кутийката вътре. Значи 10 от 10 за всичко. Защо излага? Защо го Нещата са прекрасни. Защо ни причини? Ох, цапирнах. И да. Много ми харесват неща. Браво на Тимо. Така, ето раницата как ми стои. Много яка тая раница. В нея е кутията и шишето.